България има над 350 хиляди гласа, които се купуват. Това е по така наречената официална неофициална статистика. Много или малко е това? Достатъчно, за да се определя какво се случва в държавата. Всъщност именно по тази причина и политиците ги е страх. Политиците от ГЕРБ, от БСП и ДПС. Макар че има възможност до сега, в продължение на може би 12 години, вие пак ще си гласувате. Ще има значение за големите градове, като София. Над 200 хиляди ще гласуват допълнително, ако има електронно гласуване. Над 200 хиляди, които няма да изберат нито ГЕРБ, нито БСП, нито ДПС. Че имат много симпатизанти, които биват подведени. Много хора поемат ангажименти от чуждо име, след което, за съжаление, не могат и да ги изпълнят. 350 хиляди наистина е контролирания платен вот в България. Колко пари са това ли? И сигурно е над 1 милиард. Откъде ги взимат тия пари? И от държавата, от контрабандата, от наркотиците, от хазарта. Това са най-печелившите сектори. Трябва ли да продължава държавата така? За съжаление, нищо не може да направите. Казвам за съжаление, нищо не може да направите. Това нещо ще остане и последните години. Следващите години. Това, което обаче може да направите, е да се изберете кмет на село, който няма да ви лъжи, който няма да ви подминава и ще ви поздравява. Кмет, който ви уважава. Защо ли? Защото кмета, наистина, макар да няма силата и законовите права, може ако не е подчинен на една или друга партия, ако не рубува на едни или други интереси. Страха, че утре ще останеш без работа. Всъщност, какъв страх имат пенсионерите? Пенсионерите имат най-малкия страх. По телевизията, че Борисов казал, че няма да подкрепя това, което искат тютюнджиите. Дали е прав, аз не зная. Но зная, че всеки един човек има право на глас. Той избира, той решава. Тук в тая зала се надявам, че ще минат всички политически партии. Всяка една ще обяснява, ще представя и не на последно място ще защитава своите интереси. Един от тях идва с надеждата за промяната, за различното. Дали това ще да бъдат правени безплатни профилактични прегледи? Това е фирмата, която ще прави безплатните прегледи от гледна точка на анемия, захар, диабет, високо кръвно налягане. Това са пари по европейски програми. Да, никой не ги плаща от джоба си. Доколкото разбрах, има табела на въпросната фирма, утре да дойдат тук и да направят съответните прегледи. Трябва ли да се спекулира с европейските програми? Категорично не. Европейските програми са за хората. Не за предизборните кампании. Някой ще дойде, най-грубо казвам, ще се изпълни задълженията по някой проект. И друг ще дойде и ще каже, ама това е от мен. Няма нищо, от който и да е от политиците. Че това е една коалиция, създадена от гражданите. Аз имам гражданска позиция и като човек, който дълги години се занимава с деца, за мен беше чест, че съм поканена тук сред тези млади и работливи хора. Това, което искам да постигна в работата си, е във всяко едно село по шапката на община Димитровград да бъдат отпускани специалисти, които да идват да се занимават с вашите деца тук по места. Дали те ще пеят, дали ще танцуват, няма значение какво е тяхното желание. Въпросът е ние да можем да им го осигурим и те да се занимават и да насочат вниманието си в насока, която трябва да се случва, т.е. спорта. Да не мислят пакости и да бъдат ангажирани. В последно време знаете, че голям е проблема с гръбначните изкривявания при децата. Много са факторите, които допринасят за това нещо. Било здравословното хранене, било начина на живот, било тежките раници в училище. И една от идеята ми е в нашия град да се създаде рехабилитационен център, който да може да обслужва хората с опорно-двигателни проблеми. Както споменах преди малко, за 4 години нито един голям чуж инвеститор не дойде да инвестира в нашата община. И как да дойде, като ние не сме интересни? За да си интересен има 265 общини. 264, като изключим нашата, всички са
на равна нога, както се казва. Няма по-добри, по-лоши. Инвеститорът търси кой ще му предложи най-добрите условия. Преди време имаше голям инвеститор. Господин Димитров направи предложение да му бъдат отпуснати, да му бъдат дадени 100 декара за $1. Но колегите в Общинския съвет не можаха да разберат, че това не е крачка назад, а 2 напред. 2 напред, защото в този завод ще да работят 1500 човека. Толкова работни места ще да докара този доказан инвеститор. Това не е като тази инвестиция, която беше дълго и на широко прокламирана за център за контейнери. Тази фирма е доказана, тя има заводи в Ямбол, в Сливен, работят 5000 човека. Но колегите в Общинския съвет прецениха, че този терен трябва да струва над 3 милиона лева. Иначе било подарък. Да, но фирмата започна да води преговори с община Хасково, с община Пловдив и този завод най-вероятно няма да е на наша територия. Майката е влезнала в болницата, не да избира екип. Влезнала, защото е била там и това е била първата болница, в която се е видяла. Държавна болница, не частна болница. Това не значи като частна. Да отидеш и да си платиш. Аз не смятам, че все пак. Ако има неща, които са недофинансирани, смятам, че е нормално. Това, което предлагаме, е да бъде изграден здравен общински фонд, който да дофинансира болницата. Защото ние в момента дофинансираме, знаете. Само, че е кредитираме. Да. И този, който е запознат, знае, че когато стана кмет, болницата имаше задължения близо 800 000. Когато вече не бях кмет, задълженията на болницата бяха около 1 200 000, 1 300 000. В момента задълженията на болницата стигат, доколкото ми е известно. Защото тази информация никой не иска да я подаде. Дори сегашният управител на болницата, заедно с кредита, който имат да връщат около 3,5 милиона. Много ли са тия пари? Много са, да. Знаете ли какъв е проблем? Проблемът всъщност не е само, че има да се връщат пари, а че на лекарите не се плащат, на сестрите не се плащат. И те започват да искат да работи в болницата като частна. Вие съгласни ли сте да отидете в болницата и като влезнете и да ви кажат в общинската болница? И сега тук трябва да си изберете екип, защото иначе не може да ви изговорим. Сега трябва да отидете и да се вземете отвънка превръзките и бинтовете, защото не може да ви превършим. Сега трябва да се вземете системите. Не е нормално това нещо. Могат ли да си променят нещата? Могат. Но не от политиците, а от хората. От тези, които са в системата и знаят какво трябва и може да се промени. Системата е ангажимент да ги изложи. Ако обаче бъдат разположени повече на брой съдове от тези и бъдат разделени от хората. В крайна сметка това, което е важно, според мен, е не както е сега. Що могат гражданите да плащат, общината да се мълчи. Редно е, щом има възможностите да бъдат увеличавани. А детските градини наистина могат да станат безплатни. И това няма да бъде нито за сметка на заплатите на персонала, който е личен контрол. Логично е всеки един човек да може да контролира, най-грубо казано, това, което се случва. Нормално е да контролираш какво ядат децата. Да, нормално е. Не просто като ястие, като продукти, като цена. Защото в крайна сметка хората, общината плащат това. Нормално е този контрол да бъде даден като възможност и от всеки един. Може ли да? В интернет помества се всяко едно ястие, какви продукти се прави, но не просто от сирене. А се казва, еди какво си сирене, което е единичната му цена на килограм или колко си. И тогава всеки един може да дигне телефона и да каже, господин Димитров, това сирене в магазина струва 4 лева, вие го купувате 6 лева. Къде отиват тия 2 лева? Съветник ще бъдат защитаване здравето на децата ни. Една от причините е, че много детските площадки, които се построят в момента, не са качествено, няма и гаранция, които дават. Последно преди изборите беше открита даже една детска площадка в Димитровград. Тя взе се руши даже. И никой не отговаря за нея. Другата причина, която ме мотивира,
също е и пътищата. Много от крайните квартали, също така и селата са забравени просто от общината. Нали, като пътища, като всичко. И не са грижи общината. Даже в момента предизборно Малко Асеново даже в момента се асфалтира. В дъжд сутринта разбрах, което също няма никаква гаранция предизборно. Също така и към Крум пътя е почнато предизборно. Защото сега не е направено нищо това. 4 години в момента ето е кмета, нали, нищо не направи. Тъй като съм учителка по образование, няколко думи ще ви кажа точно за образованието, проблемите в образованието, въпреки че в нашето село нямаме нито детска градина, нито училище, за съжаление го казвам. Защото знаете всички, че имахме училище, имахме детска градина и едното беше закрито и другото беше закрито. Но сега с голяма радост така виждам, че много млади вече семейства живеят в нашето село, много деца се раждат и с надеждата скоро да бъде открита детска градина. Да, хубаво е, че Неохим го има. Хубаво е, че Неохим работят хора и страдат своите семейства, но моят въпрос е достатъчно ли това е за общината? Не, категорично не. Господин Димитров, и заради колко много предприятия, заради някакви си проблеми са били затворени. Екологията, да, екологията наистина е важна. Но общината как може да реагира, да се създаде бизнес, да се създадат работни места и така нататък? Елементарно. Това са... Общината може да осигури инфраструктура, това означава улици, да осигури вода, да осигури електричество, естествено да осигури и терен. Да, хубаво ще да стане, ако тази сделка с този инвеститор, ако беше се сключила и беше тръгнала процедурата там да работят 1500 души. Направете си сметка, 1500 души с една средна заплата 700-800 лева, че ще изхранват цяло семейство. Ами, Димитровград, не знам по статистика в момента колко сме останали, но може би цялата община е около 50 хиляди. Да, защо селата се обезлюдяват? Защо младите хора напускат? Ами естествено, защото търсят работа. Значи аз съм си направил една програма, за която ще работя в следващия си мандат, ако ме изберете за кмет. Повече от вас имат. Ще говоря по нея. Инфраструктурата, културата и туризма, социалната дейност и здравеопазването. За мен това е по-важен приоритет да се случи. Като започна с инфраструктурата, знаете всички, че се направиха доста добри проекти в Къснаково, да не кажа единствените големи проекти в цялата община от всички населени места. Като станах кмет, се направи отсечката между селото и мост надолу на реката. След това се направи големият проект тук, който е 3 км с тротоари и улици, който е проект, който се прави по програма Трансгранично сътрудничество в България и Гърция. Колкото знам, такъв проект също може да се направи още веднъж в Къснаково, защото ние имаме една светилище на нимфите Афродита. И смятам, следващият мандат, ако съм кмет, да намерим нужната община, дали ще била в Гърция, или където е възможно, или в Турция, и да направим проект. Останала тук селото една част. Съжалявам, че тези хора, които се наводняват тук с големите дъждове, нямаше как да ни се помогне, но явно кмета на общината не искаше да ми помага последните 2 години. Така се останаха улиците, така се остана моста, който се наводни, знаете всички, от реката, голямото наводнение. Кмета мина и замина покрай Къснаково, даже не дойде да види какво се случва с хората. За съжаление, нямаше какво да се направи. Казаха, че има отпуснати 200 000 лева за бедствия след наводнения за Къснаково. От общинската администрация ми го казах това нещо. Видях, че се закърпяха дупки в Борски Зор, Добрич, в Къснаково нищо не се направи. Ремонта на сградата и на кместото и на читалището също съм заложил като приоритет, защото може също по програма да се направи. Виждате, остана на прозорците, спокойно може да се сменят, да се санира всичко, тук да бъде топло, както и читалището. Така, нали, кметството да бъде санирано, от едната страна, северната, всичко се пада и се руши.
така, извършване на частичен ремонт на почтата. Съм се заложил програмата. Да, имам и докладна, пусната до... Ето, съм си изкарал някои докладни само от 2015 година.